Тя си добре това. И аз мисля да съвместна долу да спори. Благодаря сама. Искам да му снимаме така лицето близо. Да. Ако ти работи. Бепча? Не да снимам и теб малко де. Добре, добре, не те снимам. Да, бе, ама. Тук сега направихме регистрация, ама във Фейсбука вика, че има човек със същата регистрация и трябва друга. Прави друга не, смени не. Ама не тури година. Ще притея с така да кажа. Бе, да не бил Пламене стъкърдеслъска Фейсбук паскала скоро. Ама тол блокери мъчи пъта.
Оу, какво има? Какво? Боц? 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 Ау! Кой плачи? Кой? Ау! Това хубаво гласче. Гледаш ли каква почта правя? Чакай да го бия. Пише много си луд. Верно, ба? Сериозно, ба? Какво пишеш? Ми виж, че пиша много си луд maimunsko.abv.bg. Да. Минути не иска, сега ще видим. Виж! А така. Тука съм, тука. Яхме с връзки. Много ме биеш. Мачо! Нещо умря ли тук, спря ли, какво стана? Тетевен. Кой има? Какво? Ау! Много ли ще бе? Снимки къде имаш, ба? Ей! Мръзна ли ти да си играеш вече? Мръзна ли ти? Намери някой стик, че имаш там някъде по една кола там. В 7:30 ли ядем? Да. Трябва да има някакъв. Знам. Чакай! Водичка му дай ми. Дай му и водичка да пие, майко. Така. Имах една съседа някъде, ама не знам къде е. Вкусно ли беше? Хубава водичка, нали? Да. Ау. Ей, кой са легали? Ау, ай. Ето, маме. Тая! Много горещо. Да, това е тази. Ми намалете малко ония де. Той я не работи, ама ония. Аме намален хари мочо. Ма на здраве! На здраве. За нова година така че ще пие, на здраве. Това, което така паша е добре. За нова година ще случва лапкова.
Ти ще се лапто, па там ще... Бачарака, Сам, че за нова година ще заспа. Го букаш? Каже биш път ти? Е, Яла си ти, яла си сам. като се кача на малкия коша Още ли искаш? и знаеш колко бързо ще заспа. Ама мача си се от коша. А? Мача се в коша. Не разбрах. Викам в коша, фъща си се. Фащаш ли се в О, влизам. О, супер си тогава. Ако се крамваля, сега ще спиш. Това ли е проблема? Гледам тук снимки си качил. Абе, моите суранка не са. А? Гледам тук си качил, гледам ти, твоята жена, ти, зъмка. Как е качил? Така, сега вече остава да се слагаш приятели. Прати се сега тебе си. Има Фейсбук, нали? Фейсбук няма, Фейсбук имам. Тебе прати. Кой? Да. Абе, паролата ми сега няма да ми трябва, нали? Как? Ще ти трябва, как няма? Запаме ти там някаква програма и да запиши. Да ми кажеш как е. Леля ти, прати Леля ти. Коя бе? Леля ти. Бе, за какво ти е по-хубаво да я нямаш, бе? Ти пък във Фейсбука да имаш жена, защо? Леле. Да, я праща. Късно. Добре, да вече ще се оправяш, ти ще си пращаш вече фейсбуците. Добре, бакса, добре. Чакай малко, не съм свършил. Аз не барам нищо, ти пачи. Аз няма да го затворя фейсбука, само така да можеш да... Ами паролата? Чакай. Дано си измисля някоя лесна парола. О, не знам. Така. Направи ли ме? Evo, янко, какво да не има да янки? Ти се радвай, че ще да направи да едиш? Няма да ми се... Стига му да сега. Пие ли още? Виж? Абей! Много бей!
Ти каже само паролата, па другото е... Абе, аз нещо много лошо се гледам. Що? Ти? Да. Не знам. Те моята камера сигурно не е във. Не бе, аз викам лошо се гледам, май. Ти? Виждам като гледам, много добре да виж. Ми тук на мен, сигурно не знам. Ето сега е добре. Какво се вижда ти? Ами на здраве, отново. На здраве. Ах, кавкасурати ацкахата, това власкочантите жамангалъса. Кака солатите, това ли сочанта? Паролата лесна ли е вие? Спирай го сега, мима. Тука ли? Тука. Николай Атанасов.